години, всъщност още повече срещу такъв футбол като Штутгарт. Мисля, че всеки има желание да играе. Има ли още да наваксаш в подготовката, това каза и Станимир Стоилов преди дни? Влизаш ли лека по лека вече във форма и как се чувстваше днес на терена, ти като се появи като резерв? Има да наваксам. Едва от може би десетина дни тренирам с отбора. Изиграх един матч с Пирин Гоцеделче в Пловдив. Сега отново играх. Определено има още какво да се желая като кондиционно, като игра с топка, но мисля, че постепенно и това ще стане. Ти влезе след като Штутгарт поведе в резултата. Станимир Стоилов видяхме ти даваше дълготрайни указания. Какво по-точно искаше той от теб в този момент? Какво искам? Каквото искам от началото на матча и от всички момчета, предполагам да пресираме отбора на Штутгарт. Видяхте, че владеят добре топката. Да направим и добри контратаки. Мисля, че се получи отбелязано. Не е лесно да пресираш при това немски съперник. Има ли сили Ботев да играе по същия начин и на реванша в Германия? Защо не? Матчът е отворен според мен. Имаме реални шансове да постигнем добър резултат. Те първо предстои матч в Ловеч, първо за българско първенство, след това отиваме в Германия, за да постигнем успех. Какво настроение с публиканата? Уверени сте ти и колегите ти в успеха? Крайния успех. Разбира се, да. Мисля, че днес играхме доста добре. Показахме, че може да създадем проблеми на този отбор. Създадахме положение, за жалост не успяхме да реализираме. Има втори матч, мисля, че там ще успех.